Здравейте, дами и господа! Нали правихме епизод, като сях тук долу, ама не говорих. И какво ще направя ми вече да се качваме. Чакай да пия вода, дами и господа. Защото на всеки трябва да пие вода. Хопаланг. Зайче. Бабо, той зай харесва ли ти? Много вреди ти. Казах ти да говориш ти. Аз заговоря само и да ме чуват. Чао, зайче, падни си долу. Дами господа, уморихте ме да говоря. Но няма как. Супа казах, че искам. И ако чуете някакъв шум, деца говорят, той са майка ми и баба ми. Стига, най-трябва да зная. Искрен. Аз няма пък да спи у вас. С пинко. Алима. Хуя! Абе, по хуя. Ау. Много ми лаги. Трябва ми по една. Тук ми лия само вода. Я гледай. Една висока по една, моя мера. Без пясък. Не искам по една. Ако не исках една по една, щяха ми лия 20 по едни отпред. Но една търсена по една, не мога да намериш. Много ми лаги вече. Инчи! Няма! Стигаш до столтара. Не може да направите един епизод като хората. Не знам как да се кача горе. Така май. Айджи! Дами и господа,
Вижте как се изкачвам, така и вие се изкачвам. О, не знам как го изкочат. Хупалека, заверих си файна. Казах ви. Ако не искам се... Тая е някаква грозна планина. Не искам да има дървета, а настрани. Сега, ако не исках планина, чакам ми гледат 10 планини отпред. Ама 10 планини щяха ми гледат. Пък, когато искам нещо, то не ми лиза. Бати, бъгнат си е Майнкрафт. Ай, поне една ниска планина. Поне ниска. Кажа, че ниска са ми гледат сега високи агли. Гледай, ви искам ниска планина. Гледай, той ниска ли е? Я гледай. Вие си ли? Тук е яко за къща. Не, тъпо е. Казвам. Я гледай, коя малка планиничка. И как може да живееш така? Я гледай. То никой не може да живее от така планина. Нали е, дами господа? Овце! О, дано някой овце ми пусна. Някой овца. Дано някой овце ми пусни 2 вълна. Моля те, кажи ми. Хайде по-бързо, искам да убия, искам. Ама не искам да ми лаки. Искам да ми забива така. И се имам да ям. Да изям. Илама овца. Аре бе, тази овца не може да ми дойде. Много ми забива. Айде. Така си ми забивал. Не мога да убия една по една от забиване. Гледай. Стига си ми забивал. Две вълна още е на бяла овца. На бяла да е. Майко! Боже господи. Майко, май си имам за едно легло, да. В тая нощ. Добре, че се спа. Тая нощ. Това е втори епизод. Те не потихо, бе, ти да си викал ти. Ама чуят ясно. Три вълна, беби. Добре. Вече мога да спа, ама трябва първо да си направя легло. Легло. Крафтинг тейбъл. И кирки с направя. Крафтинг тейбъл и пръчки. Ще трябва. 3, 1, 2, 3. Готов съм. Така. Да сложа крафтинг тейбъла и първото нещо трябва да се направя леко, защото ако ми свърши дървото, така май си мисля, че се правиш. Сега отгоре вълната. Легло! Имам си легло вече. Цък. Едно, две.
късно. И брадата ми. И пръчките ми. Да щупа крафтинг тейбъл. Оп, не. Пръчките са почват първия ред. Крафтинг тейбъл са бъди. Аз, нали, зато и направих брадва. Да. Чупа крафтинг тейбъл и дървото. И сега, че мога с по-тугът намеря по-една. Беше някакъв странен звук. На къде бях тръгнал в прекъсна съм. Бug's. Сега няма чупа дърво. Трябва да си направя меча, ма. Няма да е ся. Да може да убия. Да засила да скоча на дървото. Йоу! Уху! Скочи. Ха-ха! Още овце! Искам да ги убия. Просто да си имам вълна. Ако си го изгуба той дър. Да, ба. Бабачко, имам си овце. Бабачко. Да си имам общително дърво. Гатина къща и се загуба. Не, нали там съм бай дървото. Леглото, те аз казах дървото. И само си направя легло, за да спа през нощта. Та станах първи лео, Нощта. Да сложа леглото и да заспивам. Оп. Може да се спи само нощта. Сега е нощ. Разпах се. Така се озова тази сутрин. Дали как цунках дървото. Пак цунках. Кога ли ще намеря планина? Господа, чакайте да видя нещо. Букшбър. Най-накрая. С малко се свърши втори епизод. Пазете се. Ама, чакай да порона с дървена кирка. Дървена. Става дървена кирка. Още по-хубаво. Блеко, благодаря. Отдолу. Станах първи лева от убиване. Ако и ми дават левели. Това ще е този епизод. Мълчи, бе. Мука, бе. И айде.